Нашата беда тръгна от това, че 89-та година, 90-та и в годините пред, предшестващи членството ни в НАТО, а, ние първо известно време се лутахме. Какво ще правим? Как ще го правим? Ама дай да сме неутрални. Ама, ама то, като сме неутрални с а, тая скъсана нариза на гърба си, какво може да направим? А също време на всички не е ясно, че апетити към България има. Апетитите са основно от нашата трикратна и четрикратна освободителка Русия, в кавички казано. А, и си давам, даваме сметка, че не искаме да живеем обаче както до сега. Искаме по-ново. Тогава на всички беше категорично ясно, че искат да живеят, искаме да живеем както си живее. Да, ще тогава се каже като бели хора. Нали? Той сега се казва и така сега се и се казва поправяме, така. като си го кажем, да. защото живеем във века на толерантността. в века на толерантността искаме <сък> да живеем като бели хора, защото не се чувствахме така. Всички на всички ни беше ясно, че не живеем като бели хора тогава. И всички искахме да живеем, както живеят в Германия, както живеят в. В момента, в който паднаха оградите, клеона, както се казва, знаеш уназителена ограда, хората изгласуваха с краката си моментално къде искат да живеят. <сък> Никой не отиде в Китай, нито в Куба, нито в Северна Корея. Абсурдно е Само, така. само да видиш Източна и Западна Германия, Южна а. и Северна Корея. Точка така. няма смисъл да се коментира това. Супер! Е, и, и тогава си давахме сметка: ние трябва да имаме отбрана. Не може. Не може без отбрана. Да, обаче се оказва, че не можем сами. Ние до преди няколко години го правихме, отбраната, я правихме с, с Варшавския договор. Заедно с Съветския съюз. Е, сега. И започна да ни увира в главите, че май трябва да го направим с тези, на които искаме да изкопираме начина на живот, искаме да живеем като тях. Май с тях трябва да направим отбраната. То дойде толкова естествено. Е, трябваха ни години. Няколко, нали? Да. Защото вътрешната съпротива беше. Как така? ли си тогава, примерно 95-та година, си представи. Ти тогава си роден, сигурно. Или около. И трета. И трета, така. Примерно 95-та година, ти си генерал. Само преди 6 години си бил във Варшавския договор. Не само това. Твоите 25-30 години в армията са преминали във Варшавския договор. Твоето училище, твоето детство, всичко е преминало в социализма. Ти си монстрован ти си промит. Да мразиш Нато и да се страхуваш от него, сигурно. Ами да. И да си готов да дадеш живота си срещу него. И срещу него. изведнъж ти казват: а, Виж сега, нещата да не са така, нещата да са точно обратно. Ти имаш психологически проблем, личностен проблем, да, да. не е институционален. Никога личността. не съм се замислял за това, знаеш ли? И те много хора живеят с този конфликт вътре. ли колко човека тогава се самоубиха, 89-та година, убедени. Да. Колко човека получиха инфаркти. А малко преди 89-та година няколко саратници на висшето партийно ръководство се самоубиха. Няколко. Скъпи приятели, прекъсвам за кратко разговора ми с Владимир Миленски, за да ви напомня, ако харесвате това, което гледате, да отбележите един абонамент на канала Чефо и една камбанка, за да може моето видеосъдържание да достига до все повече хора. Трябва да сме заедно в тази борба за качество и смисъл в тази не толкова винаги смислена платформа YouTube. Благодаря ви. А... Просто защото, като почна преди 89-та, па беше периода на перестройката, когато започнахме да казваме колко зли неща сме преживяли и сме извършили като общество. И, и някои хора с по-чувствителна психика, които си дадоха сметка, че са били част от извършителите, посегнаха на живота си. То по същата логика, според мен и Хитлер си посяга на живота, защото вижда, При че. Той е много скоротечно. Да, но виждаш, че губиш, виждаш, че за, твоята за... идеология не работи. Може би, обаче, дай си сметка, има разлика. При Хитлер става въпрос за десетина години. Тук става въпрос за 100. 40-50 години. 45. 45 години. Това са три поколения. Айде да не са три. Две пълни поколения които са преминали през тази умствена месомелачка. Това е буквално така месомелачка умствена. Не е просто измиване на мозъка. И, и... А също времено в армията имаме следния ам... не е феномен, принцип. В армията армията се управлява от офицерите. Офицер се става като преминеш, висш офицер се става като преминеш през всички позиции на офицерската кариера започваш от... Може от младши лейтенант, лейтенант и така нататък и така нататък, докато стигнеш до генерал. И сега ти говоря за тези генерали. Генералите са хората, които имат думата, не лейтенантите. И ние имаме 10 години от 89-та до влизането ни в НАТО до 2004-та, не са 10, на 15. 15 години, в които на практика чакаме да се махнат тези хора, които не могат да понесат психологически идеята. Това чакахме. Те не могат да я понесат. Ама тези хора и 2.24-та още са в армията, а... или част от тях. 2.24-та не са те. 2024 та са. Даже не са и тези, които тогава са били лейтенанти. 2001, 22 вече са полковниците сега. Мисля, че горе-долу така. Онези ги няма вече. Не са такива като мене, пенсионери. Извън. Да, но те са влиятелни хора. Те са пък в обществото, те друга работа нямат. Пенсионерите, нали знаеш, <същ> вървят и говорят. Пишат във Facebook, дават изявления по... Канят ги като военни експерти и те като се изправи такъв човек и ще се върна на ония пример с това, че баща ти като ти разказва и дядо ти като ти разказва. Изправя се един беловлас, който ти казва... И ти го гледаш сега. Примерно генерал не искам да използвам име. Иванов. Мисля, че в момента няма такъв. Генерал Иванов. Белокос. Той е на 75. И той ти казва по времето на Варшавския договор и по времето на Тодор Живков при социализма може да имаше лоши неща, но армията ни аз помня. Е ти, и ти и, изобщо не си даш сметка, че той човек тогава е бил, извинявам се, ама е бил един новобранец, който не е имал никаква представа къде се намира той. Той е бил лейтенант. Един лейтенант, по това време, работата му е да управлява един взвод хора и да изпълнява поставена му задача. Той повече от задача на един взвод не изпълнява. Било то в артилерия, било то в комуникационни системи, свързочни войски, било то в пехота, танк. Нали? Взвод танков. Три, зв три танка. Това му е била работата. Обаче той сега ти застава след толкова години срещу тебе и ти ка, какво знаеш ти, момче? Ти, момиче, вие даже не сте помирисвали. аз кога... Да, той ви разказва за времето, когато е бил лейтенант. Няма ги обаче онези генерали, които са били тогава, дето измряха, дето казах. А, те всъщност злоупотребяват с това. А ние пък, вие, а, попадате в неговата лавина от думи, нямате време да му поставите въпрос. Чакай, чакай, чакай. Ти тогава точно какво правеше? Какво ти беше функция? Ти какви, какво знаеше за плановете на армията тогава? Нула. Какво знаеше ти за плановете на Варшавския договор тогава? Нула. Какво знаеше за как се планира отбрана? Как се планира отбранителна промишленост? Как се планира военен бюджет? Нещо Нищо не е знаел този човек. Абсолютно.